Потребителски теми, две тарифи за плащане на вода и допълнителна помощ за хората, които не могат да си позволят сметките, предлага Комисията за енергийно и водно регулиране. Това съобщи в специално интервю за БНТ председателят на регулатора Иван Иванов. От ведомството са получили уверение на депутати, че могат да подкрепят предложенията им и те да бъдат гласувани в Народното събрание. Какво налага промените, ще ни каже Цветелина Катанска. Средно с 15% е поскъпнала водата в цялата страна от 1 януари. В някои градове увеличението е между 35 и 40 на 100. Така кубик вода за питейни нужди струва между 3 и 6 лева, което означава, че ще се търсят възможности за подпомагане на хората, които не могат да си плащат сметките. Отделно от Комисията за енергийно и водно регулиране предлагат да бъдат въведени две тарифи за плащане на водата. До 3 кубика на човек тя да бъде по-евтина, а над този обем по-скъпа. Вижте повече в следващия репортаж. Цената на водата в цялата страна ще продължи да се увеличава заради очакваните инвестиции на водните дружества в модернизиране на мрежите им. А първите по-високи увеличения вече са факт. Повечето хора пестят вода, за да могат. И то не е само вода, а пестят и ток, и пестят от храната, от всичко, за да могат да си плащат сметките. Лятно време, то се къпиме всеки ден. В тия жеги не може. И много вода плащаме. Скъпа е, да, скъпа е, но скъпа. Особено за такива като нас, пенсионери. Сега от КЕВР предлагат да бъде въведена социална помощ за хората, които не могат да си плащат водата, както и две тарифи. До 3 кубични метра вода на човек цената ще бъде по-ниска. Над тази норма да има втора по-висока тарифа. С нея, който иска, може да си полива домати и краставици си в градината, може да си пълни домашния басейн с питейна вода или съответно джакузито, но това вече не е право, което се предполага, че е абсолютно необходимо за човек да може да ползва водата като всеобщо благо за хигиенни и домакински нужди. И двете тарифи ще бъдат определени от комисията. За слабите социални слоеви да се въведе категория подобна на енергийно уязвимите потребители. Това да бъдат водно уязвими потребители. Омбудсманът отдавна настоява да бъде плащана водна помощ. От институцията до сега безуспешно пишат писма до Министерския съвет. В сега действащия закон за регулиране на ВИК услугите има предвидена клауза да се изплащат водни помощи за 2,8 кубика вода на лица, които са по закона за социалното подпомагане, получават помощи. Оттам обръщат специално внимание на факта, че когато се разработват и две тарифи, трябва да се уточни по каква цена ще се плащат общите разходи в блока. Наскоро имахме жалба от Добрич. Човека е на минимална пенсия и потреблението му беше 4 кубика за месеца, а имаше начислено за общо потребление още 5 кубика. Реално той трябва да заплати 9 кубика, които 9 кубика по 5 лева са 45 лева. Предстои предложенията на КЕВР да бъдат подкрепени от депутати, за да може да бъдат внесени в парламента.